когато те видях бяч. Но не мисли, че онемях, забеляза ме и ти и по твоите очи, понеже съм играч. Всичко аз разбрах, истината е, че моментът да си с мене сега. Не земна си да, но не е само това и не надигай брада, че просто си различна. Не се надувай и не се прави на безразлична от момиче като тебе, такова момиче. Искам да узная какво значи обичам. Когато си до мене много близко, усещам, че едната в теб ме иска, но на другата не изтиска. С теб съм откровен, винаги съм бил така, че ми кажи, ще дойдеш ли с мен, решавай на момента. Искаш ли да си жената, заради която ще застрелям президента? А дали е така, кой ще ми каже? Аз вървя по света и подсвирквам си даже, но сърцето ми спира да бие. Ако тебе в някой друг те открие. А дали е така, кой ще ми каже? Аз вървя по света и подсвирквам си даже, но сърцето ми спира да бие. Ако тебе в някой друг те открие. Образът ти виждам във всички лица и смисълта за инцидентна среща утре живея. И ако утре се срещам на улицата, ти не гледай в небето, щом чуеш, че за тебе пея. Друга дали ще срещна, въпросът е уместен и отговорът скоро ще ти стане известен. Макар да се събуждам с ерекция в леглото, в нощта, в която те сънувам, защото много искам към мен да те притискам. И до сутринта, без да свърша, да отискам. Искам да пуша и секс с теб да правя, да вляза и никога да не изляза. Скандална, а моята рима е брутална. Нежното ми ти говоря, зная. И повярвай на тази приказка банална, че си последната, с която искам да стигна до края. А дали е така, кой ще ми каже? Аз вървя по света и подсвирквам си даже, но сърцето ми спира да бие. Ако тебе в някой друг те открие. А дали е така, кой ще ми каже? Аз вървя по света и подсвирквам си даже, но сърцето ми спира да бие. Ако тебе в някой друг те открие. А дали е така, кой ще ми каже? Аз вървя по света и подсвирквам си даже, но сърцето ми спира да бие. Ако тебе в някой друг те открие.